Здравейте, скъпи приятели и почитатели! Благодаря ви за положителната енергия, която ми изпращате. Нека се връща към вас милиони пъти повече. Днес избрах за вас да разгледаме темата как ще ви се отрази промяната, която мислите да предприемете. В живота често се случва да изпаднем в ситуация, която ни задушава и се замисляме да променим нещо и да излезем от зоната си на комфорт, в която зона далеч не означава, че ни е комфортно, а просто сме свикнали и не смеем да предприемем действия поради страх от неизвестното. Но винаги идва един преломен момент и се решаваме на промяна. Било то в любовните отношения или в професионален аспект. И сега ще разберем как ще ви се отрази промяната, която мислите да предприемете. Със сигурност ще ви е трудно в началото. Все още няма да смеете да пуснете миналото и ще се връщате назад. Един вътрешен конфликт ще ви тормози и ще ви изправи в борба сами със себе си. Ще се наложи да избирате да останете в миналото и да се върнете назад, или да предприемете крачките, за които си мечтаете, въпреки че не знаете докъде ще ви доведат. Много време ще ви е нужно да обмислите в детайли действията си, но в крайна сметка промяната, която мислите да предприемете, ще доведе до един разцвет и до нарастване. И вие ще се чувствате изключително доволни от това, че сте предприели тази промяна, защото по десетката пентакли ви се дава знак да разберете, че тази промяна ще ви донесе пълното щастие, за което винаги сте мечтали. И ще ви напълни духовно, материално и всячески живота. Така че дързайте, не се притеснявайте да предприемете промяна. Не стойте там, където вече се задушавате и не се чувствате добре. Било то в лични отношения или на работно място. Вие си знаете. Пожелавам ви успех и до нови срещи. Благодаря ви.